Гоблин. Защо с гоблин? Защото гоблина износва оръжията много по-бавно. И нинджата имат този стъклен меч, кристален меч, който е фраджайл и лесно се чупи. Така, купих си двата експанжена барони, в където може да си избираме различни раси. По-скоро различни... Да, различни раси може да ги наречем. Така... Допадат ми рейндж класовете в тази игра, но все още не съм играл много, макар че напредвам. В повечето игри не играя с рейндж класове и предполагам, че така ще бъде тук, когато стана по-добър и разбера гейм механиката в по-големи детайли. Тази мишчица е доста бърза. Така. Добре, дигнахме левел. Тези неща е хубаво да се вземат, дори да не ти трябват, просто за да ги ресърчнеш, за да ги апрейзнеш. Защото в барони това, което правиш, ще дига експириенса на самото умение. Апрейзъл е много важен, защото той ти разкрива итемите. Дори да не ползваш никакви кърснати предмети, можеш да разкриваш кърснати предмети и да си дигаш апрейзъра и после ги хвърляш. Така. Това няма да го ползвам. Интересно. Този став може да заключва врати и чести.
Нещо доста се позагубих в това ниво, но предполагам, че скоро ще намеря изхода, т.е. входа към по-долното ниво. Гладняхме, обаче изядахме без да искаме развалена храна. Че къде ли може да е? Ето там виждам нещо неразкрито. Така. Някъде тук. Мисля, че го видях. Къде? Ето тук. Добре. Добре. Не е и тук. Добре. Да, видях едно място, където значи тук някъде трябва шапка на джестър. Това ли ще ми трябва? Да, ето го изхода. Добре, нека да вземем шапката на джестъра. Може да ни помогне за разкриване. За прейзинг. Едно чаризма, едно армор. Не, хвърляме и хвърляме всички прокълнати предмети, кръстначе. Няма да ни трябват. Добре, отиваме на второ ниво. Така. Той е Минотавър. Е много силен. Никога не съм го убивал. И не знам, може би е по-добре много бързо да намерим пътя към следващото ниво, за да се отървем от Минотавъра. Предполагам, това беше края. Трябва много да се внимава за тези болдъри, както ги наричат в Барони, защото дори да си много развит, ако не внимаваш, те те смачкват. Просто трябва да гледаш винаги нагоре за дупките, откъдето падат, но за съжаление това беше игричката. Ще правим и други клипчета. Довиждане.